Много силен матч. Беше ли трудно тук? Или днешния матч гледаше по-лек? Не, доста труден беше така. Доста физически се изтощихме. Имахме късмет пред гола. Но мисля, че казах преди няколко дена след матча с Дунав, че сме по-добри отбор, имаме повече квалитет и заслужено победихме. Дадехме да играем Левски и да ги победим. Това и стана. Така че за мен е нещо нормално. Наистина ги надиграхте Левски по всички компоненти. Каква е разликата между вас и тях? Причината? Ми за мен е, нашия отбор има по-добър отбор и по-добри индивидуалности. Левски има само името Левски. Но мисля, че това не е Левски, който беше преди 10 години, пред Мари, примерно. Защото аз съм бил тук юноше, спомням тук в тунела, като влезах отборите, 3-0 падаха. Явно нещо не е както трябва там. Аз не искам да коментирам, но взимат 1000 чужденци. Както виждате, най-добрите ми играчи са Жиката, Горанов и Костов. Вместо слават българите, така ли са Левски, ще са второ до четвърто място. Не знам, и ЦСКА същата работа, така че нещо куца. Виждате, и това страда и националния отбор. Ние играхме днеска 5 българи, почнахме и влезнаха още. Камбура влезнаха, 6-ти. Така че мисля, че това е пътя. Но съм много щастлив за победата. Мисля, че това е работа на целия екип и целия отбор като цяло. Може ли да покажете този футбол, който днес играхте и в останалите мачове, и Берой да играе по-сериозна роля в първенството? И ние го показваме от началото първенството. Видяхте, с Лудогорец играхме добре. Мисля, че моят че беше равностоен. Те си вкараха техните положения. Знаете, Лудогорец е отбор, който има бюджет с пъти по-голям от всички отбори в България. Имат квалитетни футболисти. За завършващата фаза е най-скъпа, както се казва. Мисля, че играхме равностойно там. Сарда надиграхме тотално отбор на Арда. Те биха 30 няколко минута удар. След червения картон се промени с такотуквото, но не имахме пак 4 положения, така че тези два матча мисля, че не сме играли. Слава, мисля, че от началото на сезона показваме добро лице и аз съм трети сезон почвам Берой. Мисля, че това е най-добрия отбор, който сме имали до сега със сигурност. Къде може да видим Берой в края на сезона? Значи има много матча до края, сега няма да се заблуждаваме с една победа над Левски. Има 33 матча, така че има много вода да изтече, трябва да сме по-постоянни. Да показваме играта както днес. Идва сериозен противник като Ботев в следващия матч, което е дерби на Тракия, така че мисля, че трябва да показваме постоянство, това е най-важното. И както каза нашия старши треньор, менталитет трябва да се промени, трябва победнически менталитет и да продължаваме по един същи начин.